За първи път от 8 години и се наслаждаваме на емоции от нашите клубни отбори през пролетта в Европа. Пиньо с много пас към Безяк! Безяк с поредното си феноменално изпълнение! 67-та минута, Лудогорец намалява! Един на два! Дали мина топката гол линията? Да! Гол! Гол за Лудогорец! Гол! Изравняваме резултата! Какво става? Гол! Кешада! Хвърля трибуните в екстаз след новата поредна грешка в италианската отбрана. Маркети с увиснал нос. Един отбор събра цяла държава, наречена България, напред продължава. Зелените орли, разградски герои, всички сме едно, няма мой, няма твой, скачаме в бой. Съборихме Италия, идва и Испания, от радост плаче стария. Хиляди на стадиона, милиони пред екрана, пълната подкрепа лекува спортната рана. И питам, има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Питам, има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Българи и умнаци, крещейки всички викат да го духат уния, които искат да ни спират. Но няма как да стане това, докато сме шампиони на нашата страна. Ако трябва, брат, боси ще ходим, но зелено-бели екипи всички ще носим. Подкрепа за Лудогорец, докато съществува, за нашите шампиони това си струва. И питам, има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Питам, има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Главният съдия дава края на този матч. Приказката за Лудогорец продължава след един феноменален обрат през второто полувреме срещу Лацио. Приказката за този отбор продължава, но той напълно го заслужава. Браво на Лудогорец! Браво, страхотен матч през второто полувреме, пък и дори през първото, макар и в трудни моменти да допусна голове още в началото и от безнадежна ситуация. От 0 на 2 да стигне до 2 на 2, след това 2 на 3 и след това пак да вярва и да търси гола. И в крайна сметка успеха е на лице. Браво!